Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги! Аз ще взема отношение по текста, в който сме записали, че науката, образованието и културата са национални ценности. Макар и може би част от обществото, пък и част от нас да възприемат този текст като по-скоро шаблонен в по-лошия смисъл, ако трябва да се изразя по-лошо, иначе декларативен в по-позитивен контекст. Според мен ние не бива да го възприемаме по този начин. Аз допреди около седмица даже мислех да гласувам против този текст, защото национална ценност означава това да бъде последователна политика, която се извежда като приоритетна в дългосрочен план и всяка година. Нещо, което в България в определени моменти изобщо не е било на дневен ред. След това с образованието това започна да се случва преди 3-4 години и тази политика трябва да бъде продължена. А културата, която впрочем част от нея са и образованието и науката, защото културата е нещо много по-широко понятие от това, което ние имаме предвид като Министерство на културата, като изкуства. Изкуствата също са част от културата, но културата така или иначе беше доста неглижирана. Аз ще подкрепя този текст, защото в бюджета за тази година културата действително беше изведена, ако не като приоритет, то поне като някакъв акцент с едно доста сериозно увеличаване на държавните разходи за тази дейност. Това обаче не е достатъчно, за да изпълни вписването на културата в Конституцията. Достатъчно ще бъде, ако всяко правителство, независимо от неговата идеологическа насоченост, разглежда културата, науката и образованието като ценност и отделя достатъчно пари за това, като за ценност. Другото, което трябва да си кажем, е, че това, което сме подценявали в продължение на години, всъщност е смисъла на съществуването на българската държава и изобщо на националната държава. Ние бихме имали и пътища, и Министерство на финансите, и икономика, и без да имаме национална държава. Имали сме ги и преди да се учреди българската национална държава през 1879 година. Това, което не бихме имали, е собствено образование, собствена култура и затова вписването на тези приоритети, на тази ценност, би трябвало да ни покаже кое е целта и кое е средството. Икономическият растеж, модернизацията, развитието на инфраструктурата са средства за едно общество, а целта са културата с всичките ѝ компоненти, в които влизат и науката, и образованието, и изкуствата, всички, и ако щете, външната политика, която също е част от културното излъчване на една нация. Ние като общество, но преди всичко в Народното събрание и в институциите трябва да осъзнаем този факт. Една държава съществува, за да има културно излъчване навън. А за да има културно излъчване навън, означава да има културно излъчване навътре. Да има какво да покаже. Да има лице. Да има добър вид сред другите държави. Някои го наричат мека сила. Това е смисъла на държавата. Всичко останало ще се случи и без да има държава. Затова е добре да подредим не само в Конституцията, но и в цялостната си работа приоритетите и ценностите за едно общество. Най-вече за нашето общество, разбира се. Да ги посочим и да ги следваме. Да не бъркаме средствата с целите. И няма да спра, въпреки дебата, който имаме и който ще продължаваме да имаме, да твърдя, че ние трябва да постигнем консенсус по този въпрос не само между политическите сили, но и между институциите. Хората, които подреждат ценностите в едно общество, колеги, са хората на духа. Когато те са
сложени във ъгъла, приоритетите, ценностите, йерархиите в обществото се сбъркват и тогава хората живеят лошо. Няма икономически растеж, който да компенсира безкултурния живот и доминацията на примитивни култури и на примитивно мислене. Няма такъв икономически растеж. Затова аз се радвам, че този текст ще влезе в Конституцията на Република България, но няма да бъда удовлетворен, ако той остане само на декларативно ниво, и затова се надявам след рязкото увеличение на бюджета за култура през тази година, догодина тази политика да бъде продължена като устойчива и в крайна сметка бюджетът за култура да достигне поне 1% от брутния вътрешен продукт. Благодаря ви. Благодаря.